Избирате си едно вярване. Например, моето е аз съм непостоянна. И започваме с карате точката. Въпреки, че вярвам, че аз съм непостоянна, вие си казвате вашето твърдение. Аз приемам себе си, обичам се и си прощавам. Или поне се опитвам. Въпреки, че имам това вярване, то може да се промени, докато го наблюдавам. Въпреки, че имам това вярване, аз се отварям за възможността да се освободя. На върха на главата. Освобождавам се. Веждата. Освободи. Отстрани на окото. Освободи. Под окото. Освобождавам се. Под носа. От това вярване. Че съм и вашето твърдение. Освобождавам се. Напълно сега. Проверете интензитета на вярването за вас и при необходимост повторете отново.